Здравейте! Днес ще ви представя нашия диамант. Имуностимулатор за всички видове култури. Панамин суспензия. Панамин на австрийски продукти представлява много финострети вулканични скали и минерали, като основните съставни части са калциев магнезиев карбонат и силициев диоксид. Когато карбонатите се разпаднат, запасяваме растението с естествен свързан въглероден диоксид. Панамин суспензия изпълнява 4 основни функции. Удължава и ускорява фотосинтезата. Тоест, дори над 28 градуса растенията продължават да фотосинтезират. Толерантност рано на пролет към солни измръзвания благодарение на сгъстяване на соковете. Фунгистатичен ефект. Притваря максимално остицата и навлизат патогени, които да се развиват. Намалява транспирацията на влага при високи температури. Кога да прилагаме панамин? Панамин е универсално решение. След градушка, преувлажняване, фитотоксичност от препарати за растителна защита, температурни амплитуди, топло, студено. Едно решение е един продукт. Панамин суспензия. Моля, последвайте ни за повече информация.